Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Започвам с една тема, която повдига Станимир Стойков, който следи доста внимателно разговорите около новите регулации за 2021 година и непрекъснатото отлагане на възможния формат на оформяне на изискванията относно задвижващите системи, като според него едва ли ще настъпят някакви големи и драматични промени в задвижващите системи. По-скоро голямата изненада през октомври месец, когато бъдат обявени правилата, ще бъде тази, че няма да има никакви промени в задвижващите системи. Естествено, търси някакъв коментар по този въпрос. Значи, това, което мога да кажа, че преди 2 години приблизително много усилено се говореше за това, че те трябва да бъдат опростени, имам предвид задвижващите системи, че трябва да станат по-евтини, трябва да се търси начин да навлезнат и други участници във Формула 1, но постепенно наистина се оформя мнението, че в крайна сметка много малко промени ще бъдат направени по агрегатите, които задвижват болидите във Формула 1 през 2021 година. Много усилено се говореше за това, че почти сигурно ще бъде премахната мотор-генераторната група, свързана с турбото. Да, моторите ще останат хибридни и ще имат турбо към тях, но няма да има допълнителна хибридна система, свързана пряко с въртенето на турбината, с прехвърляне на електрическа енергия към батериите, след това към самото задвижване на колата. В крайна сметка се оказва, че наистина и 4-те производителя, които има в момента на задвижващи системи на Формула 1, са склонни да запазят сегашния начин на оформяне на тези агрегати и при всички случаи това ще бъде по-евтиното решение в сравнение на избор на някаква нова концепция, която ще изисква нови средства и вероятно ще доведе до ново разпределение на силите, което няма да бъде равномерно. Истината е, че в последните години силите, специално при задвижващите системи, се поизравниха. Тоест, Мерцедес имаха огромно превъзходство през 2014 година, но постепенно Ферари, а сега и Рено и Хонда се доближават много близо до лидерите. И ако не настъпят промени в задвижващите системи, по-скоро очакването е, че през 2021 година те ще бъдат практически с много близки качества, което в крайна сметка е и целта на всички тези гигантски промени, които се гласят във Формула 1. Именно изравняване на качествата. От същото време, наистина, цената за доразвитието на вече съществуващи компоненти няма да бъде така висока, каквато би била онази, която ще се изисква при изграждането на напълно нови задвижващи системи. Тези са достатъчно свързани с хибридните технологии, които са модерни в момента в автомобилостроенето, така че си мисля, че това по-скоро би бил верният път на развитие. Да, факт е, че няма да има нови производители на задвижващи системи в Формула 1, но при така оформилата се вече философия за това как ще се променя спорта, аз си мисля, че 4 производителя на задвижващи системи, ако разбира се всичките от те останат в Формула 1, ще бъдат достатъчно на брой и достатъчно като различни пътища за избор, примерно на концепция при даден отбор. Тоест, те ще могат да работят с един, с друг, според това дали в някаква степен концепцията на един и друг производител ще съответства на това, което конструкторите ще мислят като изработване на колите си през 2021 година. FIA и FOM се опитват да наложат и таван на цените на тези задвижващи системи, така че да бъде още по-гъвкав този избор. Така че в това отношение наистина смятам, че чисто технически може би няма да видим някакъв скок, някакви нови технологии, които да са интересни, но от спортна гледна точка липсата на промяна при задвижванията може би ще бъде позитивна. Защото по принцип във Формула 1, когато правилата останат стабилни по-дълго време, силите се изравняват. Просто по-бавните тези отбори, които не разполагат със същите ресурси като лидерите, успяват в по-дълъг период от време все пак да намерят верните решения, копирайки или по какъвто и да е друг начин. Но голямата цел в крайна сметка би могла да бъде по-лесно намерена. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.